Аз имам много неща да кажа, защото некога още, когато болшевики и фашисти сключиха договора, този пакт между Молотов и Рибентроп, Рибентроп-Молотов, това беше 39-та година на 23 август беше дека и веднага немците нападнаха Полша, а руснаците нападнаха Финландия, това договор между фашисти и болшевиките. То трябва доста години. Три години. До 41. Става въпрос, че това договор, ние бехме най-зло от това договор, понеже болшевики тук в нас не ги закачаха за нищо, а те и нищо работа не вършиха. А ние тогава сами водехме пропаганда против фашизма, против всички тия. Това... По-страшно ли беше тогава, отколкото след 9? Страшното беше това. Не. Тогава, когато рекат нещо да те накажат, трябва да те съдат. Нали? То тогава съдеха. Ако се докажеш, че си виновен, ще лежиш в затвора. А при болшевиките после само това, че ти си анархист, ти си виновен. Така че разликата беше тая, че тогава за всеко обвинение може да си хванеш и адвокат, това. То при болшевиките нямаше такова нещо. А как се разбирахте с другите политзатворници? Нали имаш и от старите фашисти, имало Никола Петковисти, какво още имало? Гърци каза, че имало. Ама гледа сега. Ние в лагера всички бехме на една дажба, както казват, хлеб, на една дажба чорба. И помежду си имахме понекой с някой спорехме така, обаче не сме враждували да се бием това. Аз, например, не обичах да се споря с това. Сърбински, ако ти е известен, Петър Сърбински. Негова милост, като ходеш тук, това беше такъв на комунист, на земеделците беше нещо, като организатор тук в нашия край, Петър Сърбински. И отиде некъде, хваща един предмет. Честит да е този, който каза, това е мое. Частта собствено защита. Да, да. И аз обаче, като го видях там, това, Петре, проклен да е това, дето каза, това е мое. И почвам да е спорове. Викам, Петре, проклен да е това, дето каза, това е мое. Значи, викаш, иди и там се намирахте забавления. Да. Въпреки глада и тормоза. Имахме. А не са ли донасяхте едни други? Спорещи, кое? Не са ли донасяхте пред полицаите? Кой ставаше доносник? Доносниците си имаха... Да ми така разбира. Слухари доноси, антени казвахме там. Антена. Ама
кой ставаше, кои хора, какви хора ставаха на тия? Еми, които са завербовани от управата там. Аре, ма защо? Дали, примерно, като си... Слушай, като стане антена, обещават му, като докаже, че антена, след известно ще го освободят. И ги освободят. А вие по какво ги познавахте? Еми, по какво... Винаги, когато... приказва с него въпроси, които ти задава, можеш да гадаеш дали антена или не антена. Като вземе да пита за той, което полицаите ги интересува, значи е съмнителен. Абе, ще се намери някакъв начин. Просто не можеха да се укриват антени. Смисъл, че хората вече почват да страдат от тях. Другите. И те създаваха и това положение, че да се съмняваме всеки във всеки го размисли. Това беше най-мръсното. За всеки, за всекого. Аз се пазя от всички, ти се пазиш от всички и сме заедно. И просто, какво това, което приказвам, трябва да знаеш, че го приказва със сигурен човек. Ама дали е сигурен или не е сигурен, не знам. Знаеш, какво съм си мислил, вие като отидете приедам да работите, отидете 10 човека и един милиционер. Не. Като отидете да работите на полето, примерно, отивате 10 човека и един милиционер. Не можете ли да увидите сметката на този милиционер и да избягате? О, мале... Не беше възможно. Защо? Защото тия 10 души, дето сме, дето има да работя, ако беха само анархисти, може да се отговорим на мен. А ти са разнородни, бригадата е разнородна и знаеш ли на какъв ще попаднеш. Бех сяли сред страх. Но това беше пък добре, че милицията беха по-малко, да можехме да си извадим едно чесън, че да изядеме някога. Иначе... Най-важното е това, че когато крадехме нещо за ядене, никой не донасяш и тия детото носичите. И ти не донасяш. И дедото. И те гладите и тази бъде. А какво... Аз вчера те питах, но не захвана на записа. Какво мислят твоите хора за тази работа, че цял живот с анархизъм са занимавани? Им ли тежи на тях? Твоето семейство. Не им ли тежи, че се занимава тази живота? Как да им тежи, бе? Как да им тежи? Тежи им. Децата, жедата. Тежи. Са ли са? Тежи им, обаче какво да правят? Като продължаха малко. Стъпат по един колет на месец, на 3 месеца, да? Ти пратят някакво нещо за ядене. И това е. Продължали са ме. Семейството ме поддържа и смисъл, че когато има свиждане. Обаче аз бех, как кажа, един от най-наказваните с колетки, с писма, с това, с свиждане. Защо приказвах с много от различните му там,
течение там, земеделци, социалисти, троцкисти, гръци имаше, както казах, и друг. Та, най-много ме намираха нещо да ме накажат. И просто наказанията следваха едно след друго. Накарат с колети, с храна, наказват с писма, с всичко, което... И докато стигне до карцерите, да. А имаш ли бушевики? Защото казват, че и такива е му. Грешили пред народа, пред партията, имаше мъничко. Имаше 10 души или малко, имаше така повече. А какво са сгрешили? Имаше грешили. Де да знам какво са сгрешили. Ама там ги използваха за бригадни, за бригадири, за това, за това. Значи за затвора имаш привилегии за партийните членове? За тех, при затвора имаха си привилегии там. Веднага наказан от партията, правително белене, обаче там даваха служба веднага. Както казах, бригаден отговорник, не знам какъв си, що си. Въобще задаваха им някакви такива по-леки службички, където се ползваха с привилегиите да са на лека работа, защото тия бригадири, като ги препадат, те те наблюдават да работиш, а те не работеха. Разбираш ли? Това им беше на партийците. Това им беше... Ох... А сега, ако си на 20 години, щеш ли да станеш пак анархист? Боля. Ако беше сега на 20 години, пак ли щеш да станеш анархист? А, в това нямам съмнение. Аз съм анархист, на 16 години, колко беше? 36-та година революцията в Испания, като беше. От тогава съм анархист. Но сега няма революция, няма бунтове. Не, обаче тогава станах и си продължих. Най-важното е да се убедиш в нещо, че е правилно, разбираш ли, и да го обстояваш. Не го ли обстояваш, все едно нищо. Така че съм устоявал идеите си навсекъде, където съм бил. Както казват, не съм бил никога анархист под прикритие.